Здравейте, мили приятели! Реших вместо да пускам само снимки, да направя едни видеа за всяко бижу. Защо? Защото снимката не може да каже всичко това, което аз имам да кажа сега във видеото относно бижуто. Защото като съм го правила, съм вложила някаква идея и мисъл. Идеята на това бижу Плеяди, защо се казва Плеяди? Не само защото има много звездички, естествено. Защо? Плеядите са клъстър сини звезди с името на 7-те дъщери на Атлант и Океанида, на която името точно не мога да се сетя в момента. Затова има тук 7 звездички на първото коле. Това всъщност е двойно коле, което може да се носи по желание, може да се носи отделно. Който иска, може да си го раздели тук от халкичката, едното от другото, и да носи само едното коле или само второто, или двете, както си му харесва. Тоест имате две колета в едно. Могат да се разделят. Просто ги разделят от ето тази халкичка. Говорихме си за плеядите. Не знам защо точно така натам отидаха нещата. Просто тези множество звездички ме вдъхновиха да направя комплект с име Плеядите. Седефа с звездичките. Всичките са от цветен седеф. Седефа е много добро като качество, има много добро да отваря сърцето, интуицията и засилва женската енергия. Котешкото око се води защитен, интуитивен и балансиращ камък. Ето това са котешките очи, те също са цветни. Тоест аз съм ги така съм ги подредила. Звездички, котешки очи, звездички, котешки очи. Това са обичките, които естествено трябва да са в тон с цялата звездна плеяда. И тук сега към това нещо ще добавя даже едно стихче. Както сами виждате от всичките бижута, аз вече така съм се кръстила, че моят стил е мистична бижутерия. Това не е масова бижутерия, това не е някаква такава бижутерия, която, как да кажа, няма стил. Това е бижутерия с мистичен замисъл, с душа и с стил. Към това комплектче си имаме даже и стихче. В маниста светли нощ небесна се оглежда. Седефът шепне тайнствен зов, котешко око проглежда към плеядите, където ражда се любов. Така че ето това е моята история по създаването на това коленце. Тоест, това, което виждате, е нещо уникално, вложено е в него много мисъл, много емоция, душа и има свой собствен стил. Неповторимост, да кажем. Така, за всяко едно творение ще правя видео с обяснение, защото наистина ми се иска да знаете какво точно влагам при направата на всяко едно нещо. Това нещо ми отне един ден, естествено с почивки, но го правих с много любов и радост, така че съм вложила от себе си много хубава енергия. Аз не от вчера правя бижута, преди години даже си бях направила магазин, правех и поправки и бижута.
И всяка една от клиентките, която си купуваше, ми е казвала, че като носи бижуто, после се чувства много добре. Защо? Просто защото влагам любов и добра мисъл в това, което правя. Т.е. влагам много хубава енергия. Това беше за сега от мен, Катя Христова. Чао и до скоро!